Здравейте, хора! Здравейте и добре дошли в нов епизод на World of Tanks. Днеска реших да се създам напълно нов акаунт и да пробвам как се почна наново в тази игра, защото знаете, че имам няколко епизода на тая, но винаги съм имал някакви промоушенъл акаунти, в които имам всичките танкове. И днеска исках да пробвам как е да почна наново тази игра. Също така, ако искате да свалите тази игра, има линк в описанието или ако се регистрирате, не забравяйте да използвате конт Tanktastic, има го в описанието и него, за да получите безплатни танкове, премиум, голд и някакви други лудници. Абе, лудници като цяло, лудници. Също така, ако ви харесва това видео, стушете лайк бутона, а сега да си избера танк и да се спускаме в боя. Мисля да играя с този отбор. Това не са ли чехи, бе? На чешки ми мяза, не знам. Може... Не, ще играя с шведите. Ще играя... А не, това го знам, бе. Не, бе, чакай си избра танк, дето ми харесва. Аз не ми се играе с такос нагоре. А, не, това е добре. Хай, шведите ще играе. Добре, добре. Това е яко. Това е яко. Аз знам, че има няколко български стримари, които време да играят World of Tanks. Аз не съм се заребил също на тази игра, но от време обичам да цъкам. Пък и ми пише девелоперите на играта, нали? Що пък да не запишем някои видео от се, да? Това е спонсорирано за тези, които не са разбрали. Но все пак играта е готина, напълно безплатна. И ако искате, може да играете. Днеска съм с реалния си акаунт, да не учува, ето как виждате. Всички сме първо ниво. Как се казваш думата? Не гълъбица. Баща ми ги наричаше много странно, имаш някаква дума за тея, но... Стандартна битка играем. Остават 20 секунди до началото. И трябва да вземем тяхната база. Чай да маля малко звука, докато чакам, че ще оглушея. Ще оглушеем. Просто ще намалим звука и така. Не искам да оглушавам. А, така. Чудесно. Графите винаги са макефли много в тази игра и как може да минаваш през всичко. Имам само ни куршуми, това е единичката, така че лесна работа. Ще съм как стреля. Добре. Стреля така бързо като с каратешите се, но не са някакви снаряди, ами. Окей. Виждаме долу в десния ъгъл е картата. И там на където гледаме точно началото на тяхната база. Виждате една стрелка има където гледам. Нека да видим. Много ме кефи да събарам дървета и подобни просто. Много ме кефи. Ще пробваме може би един или два танка в този епизод. За сега ще играем с този танк. Зарежда супер бързо стрелбата, което е мега яко. Той е с някакви такива, като, както казах, като куршуми, не като снаряди. Мога нагоре да стрелям. Такъв... Дед стреля бързо. Много ме е интересно. Какво ще се получи. Тук отгоре има някакъв танк. Но аз ги фланквам в момента, заобикалям ги. Се надявам да видя някой, за да мога да го стрелна, но... За сега никой от тяхната, нито от нашата не е умрял. Напълно с реални хора играят, имената им са супер странни, не е като World в другата игра. Удариха ма. Чакай сега. Покажи се, мой. Въй, не го оцелих! Оцелих го! Penetration! Ей, Armor Not Penetrated, чакай. Бъде, чак се за... На малко съм. Тук е война също, приятелче. На една плюнка съм. Кажи се, виж го как ме дебне. Оу, иска да ме удари. Аз съм на една плюнка. Може би да взема по-добра позиция трябва. Не ми се умира, честно да ви кажа. Искам да ги пострелям поне малко. Ау, тук как ме спаси това нещо? Не! Иска да ме гръмни! Бягай, дедак! Бягай! Ааа! Бронята ме спаси! На 9 живот съм! Бягай, дедак! Те идват! Лошите идват! Въйте на размазвате! Не! Убихаме! Back to garage! Следващия танк! Добре, шведите ме наказаха много бързо, така те шведски шведи, такива ей! Ще играя с някой по-тежко боен естос. С англичаните. Виж го това с две уръдия. Не, чай си харесвам някой друг. А, е, стои малкото ще играем. Ще играем с един голям. Let's go. Пускай ме да цъкам. Значи има heavy tank, medium tank, light tank и tank destroyer, SPG. Трябваше да прочета малко по-малко какъв е моя, но искам да спечеля една игра, така че да ми даде, искам да разгледам и дървото като играта с корабите, знаете, предния път, дето играх. Но да. Тая игра има наистина. Трябва да сте много големи фенове да карате, шофирате, да обичате танковете и да ги размазвате. Доста по-бърза е от World of Warships, където във водата доста бавно стават маневрите. Работи е супер далекобойно и трябва да такош траектори, да такош тук. Трябва да се подадеш уръдието на някакво място и да ги жулиш. Това е тактиката тук.
О, добре, добре. Тия всички са някакви LTR танкове. Пак ще ги... А, този път ние сме от горната страна. Ние сме от горната страна този път, приятели, давам газ нататък. И мисля и аз да поема по същия път, като в предната... Като в предната битка. Само пак от там, където аз минах, от другата страна има по-малко и се надяваме да се срещнем с лошите. И да се постреляме малко все пак. Capture the enemy base to destroy all enemy vehicles. Vehicles. Давай чешки, приятелю, някой пише долу на чешки. Точно под камерата ми. Данаил Чулаков. Let's go! Искам да видя как стреля това. О, това е супер близко, бе. Мога ли надалече да стрелям? Мога надалече да стрелям, добре. Това е добре. Мога наблизко, мога надалече, мога навсякъде. Всеки си тества оръжията. Явно има и други нови хора. Това е готино. Много ме кеф как мачкаме така оградите направо с удоволствие. Мога ли и тея тука дървета да ги сваля? И тея тука уница да сваля? Всичко, което има за сваляне, да го свалим. Е готиното също, че те забавя като ги смачкаш тези лудници. Зад мен... О, има други приятелчета, които идват. През дървета, моля също да мина. Едни дървета ли ще ма спрат мене, бе? Да не съм вчерашен. Чакай да погледнем дали няма да се появя. Аз е тук му бях при малко на този, дето ма размаза. Така че много е вероятно всеки момент те да се появят някакви хора. Ако спра и не мърдам, веднага ми са такова мерника, ставам по-точен. Но за сега никой не сме снайп, нали? И пак, оп, и пак излизам първи. Как няма го целя? Добре, искам да стрелят по този другия, по баткото. А аз ще мина от лявата страна, зад къщата. Защото аз съм някакъв малък, лесно проходим, бърз танк. И това означава, че трябва да ги размажа, разред. Дидо танкиста, бат. Танкатор, да го нарека даже. Оп, оп, оп. Думна го! Думна го! Оп, и мен ме удариха обаче. Ма и аз го ударих. Да видим сега да се покаже, че той е тука. Не, избяга приятеля. Окей, тази позиция, дед бях взел, е супер. Мога да го убия, той е много лесно. Ако не ме беше видял, ако не беше избягал, разбира се. Но... Виж го на колко е. О, думна го на 7 животе! О, виригата ми, виригата ми! Как да оправя виригата? С шестицата, питицата, не скаш нещо, баща ми. Чакай, покажи се. Бам! А, този тук... Добре, маняк! Вече мога да се движа. Аре! Йес! Убих го! Убих го! Утрепах го! Вгоре в ляво може да видите един ми кил. Йес, бе! На 26 живот съм обаче само. Само на 26 живот съм, трябва да внимавам. Равно сме ги изпоизбили горе-долу. Съм на една плюнка живот. Тук има още някой. Може би всеки момент ще се покажат. Знаете ли ко? Мисля да не се занимавам с тях, а да ходя да им крада базата, разбирате ли? Откъде ме убиха, бе? Дори не видях. Убих някой. Убих някой и това беше мега яко. Видяхте ли как големият танк мина между нас двамата да ме спаси и аз стрелнах над него с парабола и го оттрепах. Сега ще играем с някой мега дебел танк. Ще играем с... Той японския не е дебел. Той не е дебел. Искам да спечеля игра. Този е малък. С кой танк не играе? Ай, с този танк ще играем. С този танк ще играем. Let's go, let's go, let's go. Има кампании, има мисии, има сторове. Ако се впуснете да играете тази игра, сериозно, знам баща ми колко е играй, така че не е никак лошо според мен. Добре. Тек 3 имаме, бараки имаме. Видях, че нямам такъв човек, дед да ми поправя веригите, което е кофти. LTR, аха, той вижте колко много LTR има. Има и медиум танк. Много се кефя, че убих някой. Направо ми достави удоволствие, че гръмнах лично аз чуждия танк. Това беше чудесно. Чудесно. Ще направим още една игра. Да видим и тая как ще се развие. О, игра на друг мап. Някакъв градски мап. В града сме. Окей, окей. Трябваше да мога да направя да чупя и къщи, да е така да... Аз ще пробвам. Ще пробвам се бъсна в ония ръпа и там веде, ще събора част от къщата. Би трябвало да не мога да събора част от къщата, но в реален живот. Също не можеш, между другото. В смисъл, можеш, ще да добутнеш стената, но няма мога да продължиш много напред. Но пък, например, за това е този стълб. Тук мога направо да го... Да му мина отгоре, е така. Бунк. Един стълб по-малко. Но да, аз съм право май преди, че стените не мога да ги чупя, ето. Да, не мога да чупя стените.
Няма как стена да чупим. Отиваме директно към лошите. Моят танк е доста бавен за сметка на това. Я бе как стра? Уоу! Добре, и той не е като с такива снаряди, ама зарежда още по-бързо, да. Не се виждаме. Бе, за малко да го оцеля. Искам да взема някаква яка позиция. Е, така леко нагоре. Виж го, то са го светнали, го виждам. Ага, този го наказва тук. Оу, 58! Ой, мен ме удариха обаче. Бягай, дедун. Назад, назад, назад. Добре. Да видим къде мога да застана. Малко съм повален, 91 живот съм само. А, то се... Покажи се, мой. Ударя го, 48 му взех. Penetration. Ела, мъжки, ако си мъж, бе! Само се крия, да е. Чай се на една плюнка. Вие на нашия го убиха. Аз съм на половината си живот точно. Тук мога да видя някой? Не, тя един или два насам напред. Мога да се пробвам да го стрелна. Оцели го за 34! Yes! Много ясно се вижда на тази игра, демиджи и работи, много е приятно. Обаче тук позицията, която съм взел, ще не е хубава, защото може да ме ударят стабилно от една страна. И там има един дет стои и чака. Ей го е, Саш, дай. Тябва да се справя с него или може би да се справя с тоя. Жу, къде стои тази? Ой, ой, ой! Отпред точно му удари. Не, не. Ще направим още една игра. Ще направим още една последна игра. Че да зарибих, те са много бързички някакви да тествам различен вид танкове. Оцелих няколко, което е... Но предната игра убих някой. Искам да убил още някой. С кой да играем? Ще играем с руснаците. Е, сей това. Шведата вече се освободи. Или, знаете ли какво ще играем се той японски? Той изглежда като по-корав. А какво има тук? Study Crew Builds. Има кампании, има сервис рекорди, Tech 3. Мое развиваме... О, аз имам ли пари? Нямам никакви пари. Е, тук са мисиите, трябва да изпълняваме някакви мисии. И като минаваме мисиите ми дава бонус неща, което е много яко, защото с тези бонус неща после си купувате екипаж, такива, нали, където поправят, купуват си нови танкове, не е само да се гърмите за кефка в момента, но има си стабилна игра. Ако някой ден се зарибя на тази игра, може да играе доста повече, но за сега просто искаме така да се погърмим. Това е последната игра, да видим дали ще застрелям още някой приятел. Той е малко вече го знаем, ще мина по друг път, няма да минавам отдел, ще мина от лявата страна. Е, оттам ще отида. Така че дясната страна вече я познавам много добре. Ще гледам сега няколко човека да има пред мен, да не ме убият. Това има 720 куршума, това като картечница ли стреля? Сигурно. Как ще изхабя 720 куршума? Никога не може да изхабя 720 куршума. Това не е възможно просто. Я да видим как стреля това нещо. То зарежда мега бавно това. Уоу! Стреля по 5 куршума. И има 3 пъти да презареди. А как да го презаредя сега? Чакай да ги изстрелям и трета. Окей, това ма кейф е супер ново. Това е коренно различно от другите. Видях ти как стреля 3 пъти по 5 куршума. 15 куршума на изстрел. На презареждане. Значи ако се приближа до някой близко и направо ще го направим на пастет. Той е японски... танк. Нека да видим дали и тази игра ще убием някой. Тия храсти не ги смачквам, добре. Дървета са бара, ама храсти нищо им няма. И съм на 110 живот с този, с този танк. На 110 живот. Няма лошо, приятели, няма лошо. Айде да видим, ще погледна ли някой тук да го снайпна. Всичките се крият като мишки. Знаят, че дидо танкьора ги дебне. Не, дали са ма светнали? Бих искал да се приближа малко. Да се пробвам да ги видя от тая страна, може би е така по скалите. Ей, то сбуждам. Ой, той ма стреля. Чай да се скрия. Чай да се скрием, ето е тук, добре. Лоша работа, приятели. Нещата са... А, оцелих го обаче единия. И този го оцелих. Enemy armor is hit. Не, спрете ма целите, сега ще презаредя. Един път. Два пъти. Три пъти. Въй, разцепвам го, 41. Убиха го, добре. Добре, убиха го. В момента... Ай, другия ма уби. Той танк беше мега хора.
Той танк беше мен, това беше мега забавната игра, защото така с малките танчета някакво си много по-яко, отколкото с развитите, не знам какво се случва. Това е всичко за този епизод на World of Tanks. Ако ви е харесало, струшете лайк бутона, ако искате да свалите играта, използвайте промокода отдолу, който е Tanktastic или линка. И също така не забравяйте... Кое не забравяйте, знаете ли кое? Промокод Дидо в DestoBG за 3 до 6% намаление и Белия уикенд идва в петък. Аз бях Дидо Ди, чао чао и до нови срещи.